Здравейте отново на всички. Ново видео, пак с няколко минутки разсъждения, свързани с пазара на криптовалути. Отново нищо не е финансов съвет и отново напомням, че винаги мога да греша, както грешах и в този момент на 69 000 долара, когато очаквах пазара да продължи още нагоре. Съответно, виждате вече, че сме на 50-60% надолу, но съвсем. Спокойно мога да се призная, че не съжалявам, че не съм взимал профит на тези нива около 60 000 долара. За толкова години съм видял много по-сериозни изкачвания в цената и за мен тези нива общо, взето, въобще не бяха впечатляващи, така че въобще не ми пречи да държа по-дългосрочно, защото осъзнавам какво държа и никога не бих се подвел да продавам, когато цената е тръгнала надолу. За мен е трудно дори да продавам, когато цената се качва, защото за мен това е най-добрият актив, който може да държим в момента. Естествено, след като имаме базовите неща от храна, подслон, е, не живеем примерно на студено или на нещо такова, веднага след като имаме тези базови неща за нас и за семейството ни, след това за мен най-смисленото нещо е биткоин. Оттам нататък в това видео на бързо ще си припомним голямата картинка с няколко бързи разсъждения върху част от твитовете, които съм харесал през последните седмици. Сега за мен е такава ситуацията, че трябва да мислим за нас си и малко в контра на общото очакване, поне според мен сега съдържанието в YouTube и като цяло в социалните мрежи не е много в наша полза, защото сентимента е доста надолу. Доста по-голям процент от хората, над 50% от тях, очакват, че цените ще продължат надолу. И като цяло във всеки един момент трябва да мислим за себе си, не видеото на някой непознат като моето сега, което правя. Може да взимаме нещо от него, но пак да мислим за себе си. Но особено важно е това нещо, когато голяма част от пазарните участници очакват, че и са убедени за посоката, в която ще вървим. Примерно, когато тук сме били нагоре, почти всички очакваха още нагоре. Тук, примерно, около нивата около 60 хиляди, всички, както и аз, очаквахме още нагоре. И сега повечето очакват, че ще сме надолу, съответно, доста туристи, така да ги кажем, се отказват вече от пазара. Туристите са особено повече в ауткоините, защото там е казиното, там е рулетката, там е мястото, където се търси голямата печалба. Хората от ауткоини в момента по-скоро повечето от тях минават в фиат или минават част от тях и в биткоин към нещо, което е по-сигурно. Поне тази част от тях, която вярва по-дългосрочно в крипто, всичко за мен е нормално и просто няколко думи за цената сега. За мен поне отговора на въпроса дали сега е времето да се купува е много лесен, само че никой не го задава този въпрос вече. Обикновено този въпрос идва, когато сме 5-10 пъти екс вече на цената. Спрямо 200 седмичната, която съм оставил в момента, примерно тя е на около 22 000 и 200 Цената в момента е около 30 000, т.е. 20-30% сме само над тази цена. Като исторически, винаги това е било дъното. Сега веднага пак ще дойдат хора, които ще кажат, че сега е по-различно. Очакваме рецесия, очакваме Фед да вдига лихвени проценти много дълъг период от време и ще, това ще съсипе пазарите. Всеки си преценя само за него. Сега само мога да кажа, че пазарите гледат напред. И със сигурност голяма част от хората, от стадото, дори така да го кажем, като към което може и аз да влизам, голяма част от хората ще си променят сентимента вече доста време след като минем дъното. Както е и около върха, независимо дали е краткосрочен или по-дългосрочен, тъй като пазарите гледат напреде, ако вие си мислите, че когато. Фед смени политиката и каже, примерно, че ще има пак лесни пари или нещо такова, тогава ще е дъното. Според мен се лъжите. Дъното ще е преди това. Така си мисля аз. Затова и не ги играят тези игри с а, а, pump and dump схемите на Фед, където той има повече ликвидност на пазара, той я прибират и се повтаря и ни същите неща, където по-скоро инсайдерите, хората с вътрешна информация, близо до тях, близо до печатницата знаят какво да правят. Другите пак за мен поне тези, които дей които постоянно купуват и продават, те за мен са, си оставят болците на пазара. Голяма, голем процент от тях са губещите, а тези, които държим по-дългосрочно, са печелещите дори и да гледат по-скромно и да не очакват супер големите печалби. Аз съм казвал много пъти къде са ми средните цени на акумулация, в пъти съм нагоре, особено пък за Етериум, така че нямам притеснения от а, този спад в момента на пазара. Връщам се набързо до 270-та, където ако гледаме предните ситуации и сме 20-30% над 270-та, това означава, че примерно ако сега мислим за продаване или за купуване, аз казах вече кое е по-смисленото за мен, подобна ситуация е когато 270-та е била на 5000 и ние сме на 6-7000. или тук когато е била на 3000, ние сме били около 4000. Или тук, когато е била на 230, и, и ние сме били на около 330-350. Съответно, лошия момент, когато идват тези въпроси и е много трудно да се каже, не купувай, чакай години напред, чакай беармаркета и хората пак най-вероятно няма да те слушат, защото просто тогава е хайпа, тогава е интересното. Но виждате, тук на върха, примерно, на 20 000, когато сме били, 270 та е била. На 1150. Това означава, че имаме 20X нагоре. Не 20-30% като сега, а 2000% нагоре. Отдалеченост. Тук, примерно, на 4200 семещата се изкачваме на 14, което е а, примерно 400% горе-долу. Тук, когато сме били на, 10, на 10.200 семещата, цената на около 64 имаме 6 пъти нагоре или около 600%. Тоест доста сме отдалечени от нея и пак не е много смислен момент. В доста предни видеа съм казал, дори когато сме били по-нависоко, че за мен най лошият момент е, би било да се мутаем около 200 семищата. Съответно няма никаква гаранция, че ще стигнем до нея. Умните пари могат да фронтръннат и да купят над нея и всички тези, които си мислят да, аз купувам точно на тази линия, защото тук винаги е било дъното да се останат с чакането. Именно за това аз не предприемам никакви действия в момента. В същото време може да имаме уик отдолу, както предни пъти сме имали, и след това да продължим нагоре. Опциите са много. Всеки си решава, но за мен сега отговора на този въпрос, сега ли е времето, е много по-лесно да, да, да го дам. И за мен абсолютно сега е времето за акумулация, отколкото когато преди това сме направили. Много пъти екс нагоре, чисто от към сентимент, от към рекорден брой червени кендали на седмично. И вие много добре знаете каква е ситуацията в момента. Не е толкова фън, не е толкова весело на пазара на крипто, но това се минава през няколко години, общо взето. И след това винаги обръщаме отново посоката. Минавам а, от цената директно към няколкото твита, които съм отделил най-общи разсъждения за припомняне на голямата картинка, че биткоин е, не е този спекулативен актив, който всички си мислят, почти всички си мислят все още, че е. За мен той наистина е нещото, което както в този твит се казва, че не купуваме Amazon 99-та, а купуваме държим злато по време на падането на Рим. Като в случая Рим за мен е щатите или и да не е щатите, но имаме края вече на една епоха на тези фиат пари и по някакъв начин, понеже за мен инфлацията ще е новото нормално вече, по-високата инфлация, аз поне не предвиждам връщане назад на пак на 2-3% или 5-6% инфлация. Очаквам, че ще се остане двуцифра, това се е моето очакване. Затова си мисля, че сме към края на фиат парите, независимо дали още 5-10 години напред или колкото там ще продължат, моя, моето запазване на стойност ще е с най-рядкото нещо на планетата. Всеки друг може да се избере недвижимо имущество, злато, може би не е лошо решение, суровини или енергия по някакъв начин. Всеки се решава. В моя случай основно залагам все още на това нещо. Следващото вид е да спрем да се фокусираме на даната, а да се фокусираме върху ефтино и скъпо. И така ще се справяме много по-добре. За мен много добър съвет всеки да се направи извода в момента ефтино ли или скъпо. Спрямо сентимента, спрямо индикатори, спрямо каквото той се реши. Следващия твит е, че живеем в балон в Twitter или в нашата си среда, където обсъждаме крипто и като се замислим все още голяма част от света няма никаква идея какво е биткоин. Това пак си е едно напомняне, че сме рано и че всеки избира къде да се информира. Аз, примерно, почти не гледам телевизия, не ме интересуват избори, не ме интересува в момента какво се случва с която и да е партия. Аз гледам глобално, не гледам само в нашата държава какво се случва. По-скоро съм спокоен да не се интересувам от политика благодарение на това, че го има биткоин. Ако го нямаше, трябваше да се интересувам повече. До някъде се интересувам, какво правят фети централните банки, защото това засяга повече живота ми, отколкото какво правят политиците. Но дори и тях вече мога да си позволят да не ги следя чак толкова, защото аз съм си заложил вече а, на картите, които аз съм си избрал, и каквото и да се случи. Не, не бих се излагал да, да мина в нещо различно, поне на този етап. Тези, които са заложили на ФИАТ през последните 10 години и в момента стоиността на 1 долар минава 2000 тоща, така се пада, ако не се лъжа нещо. Те си представят, че ще могат да избият всичките тези загуби за последните 10 години, когато 1 долар пада от 10 милиона сатоща на 2000 сатоща. И всички тези хора заслужават техните централни банки да се подиграват с тях. Виждате стоеността на 1 долар към биткоин. Долара е кинг за кратко време. Невъзможно е дългосрочно да имаме по-силен и по-силен долар, защото цялата система се срива. Това е пак, от Twitter съм го взел, но мисля, че този туит не съм го отделил. Математически сигурно е, че в следващите години броя на доларите и на всички фиат пари ще продължи да нараства. Същевременно, биткоините остават за винаги 21 милиона. Всеки пак може да се направи изводите от това нещо. За мен, краткото време, в което фиата е силен, след това винаги следва параболично падане надолу. Преди две години, този твит е от днес, когато биткоин се трейдваше за около 4000 долара, никой нямаше да ви повярва, ако му бяхте казали, че след две години ще сме в bear market на цена от 30 000 долара. Цялата тази волатилност за биткоин е в наша полза. Не може да очакваме големи гейнове, ако нямаме и големи сривове надолу още по-брутално всичко това е при ауткоините, но при тях нямаме никаква сигурност. Както казах, там е рулетка, там е казино, защото не знаем дали ауткоина, който сме си харесали, ще има нов връх при следващия цикъл нагоре. А за биткоин може да кажем с много по-голяма увереност, че ще има нов връх. Особено пък за нов връх към сатошита на ауткоина, който харесваме, напълно възможно е той вече да се е минал за винаги този връх. Защото за мен поне дългосрочното държане на ауткоини е много сериозна гаранция да сме рекнати, докато с биткоин нещата са съвсем различни. Прозореца, в който можем да си позволим да държим по-голям процент аутове, обикновено е само 2-3 месеца. И това е момента, в който биткоин вече е сравнително скъп, повдигнал е интереса на масата, пак на стадото към крипто и тогава идват новите, свежи, по-глупави пари, които казват биткоин е скъп, аз ще си купя ауткоина Съответно, той почва да вярва прекалено много на този ауткоин, не го продава и после държи и изгубва почти всичко. Следващото. е, никой няма да си купи втора къща или апартамент да го рентва след като разбере биткоин. Това пак за мен е много важно, много малко хора го осъзнават, особено в България, където всичко извън имот е пирамида или загуба, или хазарт. Биткоин, най-накратко, защото съм го казал много пъти, решава проблема за съхранението на стойност. Той е под 1 трилион и ще краде от всички други инвестиционни класове, които са стотици трилиони. Само златото е около 12-13 трилиона. Първо, най-напред, според мен, ще стигне златото и след това малко по малко започва да краде от всичко останало, защото няма логика да искаме да съхраним стойност и ние не можем да го направим в фиат пари, в хартиени пари, защото те губят стойност. Те за последните десетки години губят 99% от стойността си. Долара си го е загубил от създаването на Федералния резерв. Така че те не отговарят на всички качества на парите. Ние сме принудени в света, в който живеем в момента, да разбираме от инвестиции или да си влагаме парите във всякакви тъпоти, като недвижимо имущество, примерно, като бетон, излят, къде ли не, само и само за, да запазим стоеност, защото фият парите губят стоеност. Всичко това допринася, поне според мен, за огромно алокиране, на грешно алокиране на капитал, което ще създаде множество балони и в един момент, когато се срутят, пак ще стане много зле за хората, които са инвестирали в тях, а и като цяло за човечеството, защото не може да мислим дългосрочно напред, като нямаме нещо като биткоин, в което да съхраним стоеност и си хвърляме парите в какви ли не чудеса, което обърква просто всичко. Купуваме коли и всякакви други техники, които издържат малко, чупят се постоянно, само защото ако компанията създаде нещо, което издържа дълго време, тя ще фалира. Тя не може да смогне на тази монетарна система, щупена фиат система в момента. Следващи няколко, които и приключваме този, това видео. Биткоин е нещо, което се случва когато крадат парите на хората продължение на толкова дълго време. Супер важно решение на проблема, както преди малко казах. За мен инфлацията е тук за да остане и всеки трябва да намери начина с който да излезне да се предпази от нея. За някой биткоин е рисковия актив, който може да се каже, че е DOTCOMBA на акциите на Амазона или нещо друго, за някой е най-рядкото нещо на планетата. Биткоин ексползва тези, които мислят краткосрочно. Пак, за мен много вярно, всички тези, които са фокусирани само в фият цената, в тази цифра, в момента се отказват от пазара. Трябва да има идеологическо мислене, когато сме в биткоин. Иначе, според мен, няма да прокопсваме много дълго напред. Трябва да има дълбоки познания за това, какво е биткоин, за да може в моментите, в които имаме срив на цената, ние да сме тези здрави ръце, които да запазят биткоин от пълното сриване надолу, защото тези, ако сме много хората, които не вярваме в биткоин, той ще се срива много надолу и наистина има шанси да не се възстанови. Но веднъж станем ли вече от тези, които мислят много дългосрочно, биткоин остава и става все по-силен и по-силен. Последен твит. Биткоин макситата много хора и в последните видеа се ми казват, Ванка, кой ще си купи биткоин вече, след като може с ауткоин да направят много повече възвръщаемост. Луна, ситуацията с Луна и общото сриване в момента на ауткоините през последните седмици показва през какво са минали биткоин максата до сега. Ето това съм аз, когато за първи път открих ауткоините. Peercoin, Namecoin, Federcoin, Quark, Megacoin, Worldcoin, колко още коина мога да ви изброявам от 2014, 2015, 2016? Всичките ги няма. Така че през това се минава, за да стигнеш до биткоин макси. И за това за мен основен процент от портфолиото трябва да е в биткоин. За сега, сегащата ситуация на пазара за мен също е такава. И пак казвам, прозореца, в който трябва да държим ауткоини, е сравнително малък. И след това отново трябва да се върнем към биткоин ако успеем да се възползваме, да увеличим количеството биткоин от тях. Това от мен за днес. Поздрави и до следващия път. Голяма част от видеята няма да са публични, сравнително рядко ще пускам, но това го правя и от време на време ще пускам и публични, защото абсолютно не съм се отказал от пазара. Пак казвам, нито съм ликвидиран, нито съм загубил, защото чувам някои неща, примерно, че вече сме загубили всичко тези, които вярваме в крипто дългосрочно и държим. Казвал съм си средните цени на акумулация, не съм крил, не съм купувал след това върховете, не съм ми продавал върховете, това също се го казвам. Продължавам напред, търпение имам, не бързам за никъде, оптимизъм, благодарение на биткоин. Иначе, като цяло, като гледам всичко какво се случва около мене, без биткоин наистина ще ще е доста по-трудно. Хубав ден на всички. Поздрави. До следващия път.